Здравейте, мили хора! Днес ще направим нещо специално. Надявам се, че ме чувате добре, защото имаше коментари, че понякога не ме чувате добре, но когато снимам късно вечер видеята, няма как да говоря по-високо. Надявам се, че ме чувате добре. Имайте предвид, че понякога технологиите правят номера, особено. Знаете ли как, ако не искаме да чуем нещо, ако не сме готови да чуем нещо, примерно, случва ми се тези дни да изпращам гласови съобщения на човек, с който работим заедно, разбираме се чудесно, и тя не може да чуе съобщенията, ами съобщенията са си наред, всичко е наред. Както и да е, когато човек има желание, той намира начин, така че, надявам се, пак казвам, че ме чувате добре. Сега, относно подредбата, която ще правим днес. Записвам ви това видео в първите минути на 2 август. Енергията става все по-силна. Приближаваме се към портала 3 8 8 8, който е 8-8, годината също е 8. Така че всички видеа, които ви снимам в този период, са много силно заредени и са много силно трансформиращи. Стига да решим и да позволим тази енергия да влезе в живота ни. Така че всеки от вас решава. И така. Подредбата Аз съм идеален с картите Таро на Световидеца. Да видим за хората, които ме гледат тук. Ще помоля картите в колективното. Да видим картите бързат да ни кажат големи аркан на силата. Знаете ли, точно днес казвах пак тази енергия на силата. Тя работи еднакво добре, когато използваме да градим и когато използваме да рушим. Така че всички хора, които ме гледате тук, едно напомнене. Енергията отново тези дни е много силна. Ето картите ни дават потвърждение. Да, енергията е много силна. Използвайте я да съграждате себе си. Това е най-важното. Вие сте основа за всичко във вашия живот. Поставете себе си на първо място. Бъдете ценни за себе си. Създайте си това усещане. Аз съм ценна. Аз съм ценен. И просто живейте така всеки ден. Най-добрия начин на живот. Така. В колективното много ще ви хареса, гарантирано, на мен много ми хареса. Полето ми я поднесе като подарък и разбира се, веднага реших, че ще я правим в канала. Ако искате да ви я направя лично, пишете ми и ще я направя. Знаете, че парите не са най-важното нещо за мен, т.е. цените ми не са някакви бомбастични, бих казала, точно защото по-важно е да си помагаме взаимно. Парите идват така или иначе. И сега ще оставя картите да решат, като първият въпрос, който ще им задам е: какво харесват картите от теб? Човекът, който ме гледаш в момента за колективното, за канала. Какво харесват картите от теб? Да видим, ще ми е много интересно. Може би, знаете ли, все пак аз ще тегля този път. Този път аз ще тегля. Колективната енергия в канала. Какво харесват картите от теб? Картите харесват това от теб, че следваш пътя си, вървиш по своя път, уверено. Харесват картите това, че си в края на пътя, в който ще се освободиш от всичко, което вече не ти е нужно. Също картите харесват това, че имаш верен приятел, който ти помага. Даже вижте, този приятел до вас носи по-голямата част от товара на тези. Тук, знаете ли, аз винаги казвам, тази карта за мен е травми, но е десетка и тя символизира успеха. Десетка на жезлите е успеха. Освободили сме се, намерили сме това, което ни носи страст в живота и сме готови да започнем. На края на пътя сме. Тоест, тук бих казала в портала 888 да заложите намерение наистина да се очистите от всичко, което вече не ви е нужно. Такава беше енергията в предното видео. Тук отново се доказва. Какво харесват картите от теб? Картите харесват това, че вървиш уверено по пътя, въпреки че ти е тежко. Просто продължаваш уверено напред. Движиш се. И имаш кой да ти помага. Позволяваш си да поискаш помощ. Позволяваш си да споделиш мъката и теглото си с някой друг.
но по здравословен начин и за двете страни. Така. Нещо красиво за теб. Сега нещо красиво за теб. Нещо красиво за теб. Не. Малко още ми се казва, че трябва да разбъркам. Нещо красиво за теб. Добре. То си излезе. Ух, колко красиво. Имаме отговор. Нещо красиво за теб. Големия аркан на императрицата. Знаете ли, да. Това, което е красиво за вас, че вие умеете да се грижите като една майка или като един родител, ако ме гледат мъже, вие имате от тази енергия. На грижата, тази енергия на императрицата, даже със сигурност хората, които ме гледате тук, готвите добре. Не казвам, че обичате, може не обичате, но при всички случаи готвите вкусно. Готвите с любов. Нещо красиво за вас. По тази карта на императрицата бих казала, че сте любов. Няма да влизам тук в минусовите проявления на императрицата, защото тук гледаме това, което е красиво. Вижте колко е красива тази карта. За пръв път я виждам в тази светлина. Знаете ли какво ми казва тази карта за вас в момента? Че вие вече сте започнали наистина да се обичате. Ето, да се галите, вижте. За пръв път виждам как тази жена, колко нежно е сложила ръцете си, как нежно се гали. Дори тя в момента това прави. Тя се гали и се грижи добре за себе си. Ако все още чувствате, че не сте напълно в тази енергия, то включете се сега. Добре. Общо 6 въпроса имаме да зададем. Нещо, което те прави неповторим. Още един голям аркан. Нещо, което те прави неповторим, големи аркан на магиосника. Значи, тук сме се събрали само магиосници и вълшебници, без значение мъже или жени. И се учим. Добили сме вече способности. Някои си ги имате и вродени. Зависи особено ако сте родени в януари месец. Имате първи аркан като талант. Управляваме умело реалността си. Вижте го този магиосник. Той тук борави с галактики. Той задава на целия ни галактики какво да се случва, какво да правят. Много интересно. Много интересен отговор на нещо неповторимо за хората, които сме тук в колективното. Че сме магиосници, всеки сам по себе си, всеки със своите неповторими възможности, но магиосници и вълшебници. Знаете ли, даже думата вълшебник ми харесва повече, честно казано, вълшебство. Така. Четвърти въпрос. Защо мислиш, че не си идеален? Защо мислиш? Тук много карти ни спаднаха. Защо мислиш, че не си идеален? Добре. Защо така, мили хора? Виждате ли тук по една карта, а тук защо не си идеален? Изведнъж 5. Добре. Ами явно хората, които ме гледате тук, често се чудите, често се задавате някакви въпроси. Ето, така сте в чуденка, може би това не си харесвате. Крайна сметка, може просто да се научите да вземате по-бързо решение и да знаете, че е позволено да се греши. Ако като деца ви се случва да не ви позволяват да правите грешки, то вие вече сте големи. Може да грешите на воля колкото си искате, защото грешките са полезни. Никой няма да ни накаже. Големи аркан на дявола имаме тук. Смятаме, че не сме идеални, защото имаме някакви зависимости. Но тук бих казала, че смятам, че не сте хора, които имате някакви супер зависимости. Но всеки от нас пак ето тук за грешките. Явно го отчитате като грешка. Ще ви напомня да сте по-мили със себе си. Всеки е преминал през нещо. Защо не се харесваме тук? Пак ми идва да кажа като
Защо не считаме, че не сме идеални? Може би не се забавляваме достатъчно, не празнуваме достатъчно живота, не живеем всеки ден като сякаш да си кажем животът е празник, например. Какво друго? Още една десетка на мечовете. Може би не харесваме, че понякога имаме негативни мисли. Може би не харесваме, че понякога се отказваме твърде лесно от някои неща. Че просто си казваме, това не е за мен или аз не заслужавам това, например. И какво не си харесваме? Може би понякога не действаме. Тук ми е такава енергията. Отказваме се, не действаме, не завършваме нещата, не стигаме до края. Тук определено енергията ми е, защо считам, че не съм идеален, защото бих могъл да си позволя повече. Това е, бих могъл да си позволя повече, без много-много да го мисля. Сега, следващият въпрос е Жокер от картите за повече любов към себе си. Жокер от картите за повече любов към себе си. Какво да направим така, че да се обичаме още повече? Жокер от картите. Добре, дайте още един път да опитаме така. Жокер от картите за любов към себе си. Може би не е станала правилната карта за нас и затова не излиза. Просто ми се каза да обърна отзад. Да. Добре, да си вземем кулата само. Макар че тук кулата е свързана с това разбито сърце. Жокер от картите за любов към себе си. Знаете ли, тук направо ясно е, че това е големия аркан на кулата. Знам, че го виждате и аз го виждам, но тук има нещо общо с нашето разбито сърце. Тоест, знаете ли как бих казала тук? Жокер за любов към себе си е да определяме сами своите реакции, а да не се оставяме така на някой друг да направи нещо и на нас да не дойде като гръм от ясно небе и това да разбие сърцето ни. Тоест, да не се оставяме да бъдем подвластни на действията на другите, защото всъщност тогава ние сме в зависими отношения. Всъщност, за да се обичаме повече, картите ни казват, определяй своите собствени реакции и имай този духовен стълб в теб, тази духовна кула, но нека да е толкова здрава вътре в теб, че никой да не може да я разруши. Каквото и да ти се случва, дори да е енергията на гръм от ясно небе, просто да се отдръпнеш емоционално и да погледнеш отстрани, сякаш гледаш филм, сякаш ти не участваш в тази история, а просто си наблюдател. Да застанеш отстрани и да наблюдаваш. И просто да определяш сам своите собствени реакции. Особено когато усетиш, че някой ти е натиснал бутон някъде. Тоест имаш някъде неизлекувана травма. Особено тогава. Отдръпни се. Дай си малко време. И реши. Какво да бъде тук моето решение, което да ми даде вътрешен мир в тази ситуация, а не да се оставям някой друг да определя моите настроения. Тук ми идва да кажа, примерно, защото е свързано с... Тоест, ако някой ми пише... Тоест, да. Ако някой не ми пише, аз искам еди кой си да ми пише, примерно. Давам пример, която история тръгна да върви в главата ми. Обаче той не ми пише и аз се чувствам разочарован или разочарована. Ами, това е връзка на зависимост. Разбирате ли, вие оставяте на някой друг да определя вашите чувства. А никой друг не е редно да определя вашите чувства. Тоест, дали някой ще ви пише или няма да ви пише. Това няма никакво значение. Защото вие обичате себе си и сте поставили себе си на първо място. И това е най-здравословното нещо, което може да направите във вашия живот. Защото в момента, в който го направите,
Всички около вас ще усетят новата ви енергия и ще започнат да се държат с вас по нов начин, тъй като вашето електромагнитно поле излъчва вибрацията. Аз се обичам. Аз съм обичан. Винаги от себе си. А това извиква към вас точно това. Още любов от полето. Защото електромагнитните импулси излъчват навън, а магнитните импулси привличат обратно към нас. И ако аз излъчвам моята любов, която е толкова силна към мен самия или към мен самата, полето няма избор, освен да ми върне още любов. Това тук го усетих много силно. Тъй като и аз се свързвам, ние постоянно работим по себе си заедно. За което ви благодаря, че сте тук с мен. И сега, последно, комплимент от картите. Комплимент от картите, седмица жезли. Искам още един комплимент. Добре. Още един комплимент. Добре. Значи, комплиментът от картите към нас е, че в крайна сметка, след като си говорихме преди малко, ние знаем кога да се отдръпваме, как да се отдръпваме и как да съхраним себе си, когато това ни е нужно. И знаем в същото време как да оставим вратата леко открехната, за да може някой, ако има желание, все пак да влезе в нашия мехур временно. Много интересна карта за комплимент от колодата към теб, който ме гледаш тук в момента. Значи ти си се научил как да се съхраняваш. Ти си се научил как да поставяш личните си граници и как да се грижиш за своето вътрешно слънце. Така че то да грее. Знаете ли, тук даже комплиментът е, че хората, които ме гледате, повечето, почти всички, правите някакви практики. Дали ще бъде дихателни, дали ще бъде йога, пилатес, медитация. Вие го правите, това е комплимент от колодата и това всъщност ви носи баланс на всяко едно ниво, най-вече емоционален и вътрешен мир. Ще правим това подреждане пак ви казвам, който иска да му го направя налично, защото все пак това е в колективното, може да ми пише. И сега, ако ви е нужно, оставете това видео на пауза за малко, разгледайте още малко енергията, усетете за себе си. Аз сега искам да изтеглим и с колодата, която сътворих преди няколко години с етеричните масла и утвържденията, да видим какво те ще ни кажат тук по същите въпроси, защото много добре се допълват, дават още яснота картите. И така. Какво харесват картите в теб? Който ме гледаш тук. О, бързо падна. Харесват картите в теб, ами да, на десятка жезли, пренастройване. Точно това е енергията. Освобождавам се от желанието да съм винаги прав. Да, определено се връзва с десятка жезли. Утвърждения. Аз се освобождавам от желанието да съм винаги прав или права. Аз отделям време да се погрижа за себе си, да пренастроя и балансирам своята енергия. Точно така, това го видяхме в картите. Точно така е. Аз възприемам чужите мнения и слушам другите преди да говоря. Добре. Сега. Нещо красиво за теб. Нещо красиво за теб. Нещо красиво за теб. Добре. Божия благодат с мандарина. Нещо красиво за теб е, че имаш връзка с твоите ангели, хранители и пазители, независимо дали го осъзнаваш или не, във връзка си с тях. Свързвам се с... Или те първо ще го направите, това също е много красиво. Свързвам се с моя ангел-хранител, те са по няколко, между другото поне, според мен повече от един, и го моля за помощ. Тук знаете ли как? Аз съм ви казвала, давате разрешение на вашите ангели, хранители, пазители да се намесят в живота ви. Ако искате, може извикате архангелите и светлите сили, които са в полето ви в момента. Утвърждения.
Знаете ли, между другото, само да вметна в една скоба, защо правим тези утвърждения? Защото ние сме 70% вода, а водата се програмира с лекота и всички наши клетки ни слушат в момента. Какво им говорим? С това е много важно какво им говорим. Така. Аз знам, че винаги имам подкрепа от духовния свят. Аз съм благословен със светла и жизнерадостна енергия всеки ден. Да. Аз лекота привличам най-доброто за мен в моя живот и съм щастлив. О, колко хубава карта на нещо красиво за мен. За хората, които сме в полето, за теб. Нещото, което те прави неповторим. Кое е нещото, което те прави неповторим? Тук не ми се обърна, очаква. Нещото, което те прави неповторим. Все още не ни се е появила правилната карта. Нещото, което те прави неповторим. Видях картата Свобода няколко пъти, че се опитва да излезе, но нещо, което те прави неповторим. Хайде, какво е това нещо, което те прави неповторим? Дайте аз да изтегля тук. Ух, творческо обновление, интересно. Презареждам се и се изпълвам с нова вдъхновяваща енергия. Аз съм напълно здрав и обновен. Аз съм изпълнен с творческа енергия. Аз се фокусирам върху изпълнението на моите идеи и постигам успех. Друг не го усетих много. Дайте да видим още една. Искам да видя още една. Какво те прави неповторим? Какво те прави? Божия благодат състоя. Още една връзка с духовното, с духовния свят. Доверявам се на Божията благодат и я приветствам в живота си. Ами да, това между другото и двете карти съответстват на магиосника. Много добре. Аз се доверявам на Божията благодат да навлезе в живота ми. Аз предавам всичките си притеснения на Божественото. Аз се доверявам на потока на живота. Чудесно. Да видим защо мислиш, че не си идеален или идеална. Защо мислиш, че не си? Защо мислиш, че не си? Какви недостатъци си намираш? Защо мислиш, че не си идеален? Моля картите да ми кажат за хората, които ми гледат тук. Моите карти нещо не искат да говорят тази вечер. Или аз нещо не съм ги ползвала отдавна и сме си забравили енергията. Защо смяташ, че не си идеален? Ми май да ви кажа тук, че от тарото ми излязоха 5 от моите, няма такива, дето да смяташ, че не си идеален. Осъзнатост и оптимизъм не излязоха. Може би смятате, че не сте напълно осъзнати, не сте оптимистични достатъчно. Настроявам се на чистотата, на радостта и щастието. Нека да се потопим в тази енергия сега и да я приемем като наше преимущество. Аз съм зареден или заредена с положителна енергия и съм в контрол на настроенията и емоциите си. Да! Това е за кулата. Аз съм в безопасност. Аз съм спокоен и радостен. Или спокойна и радостна. Изцелението, любовта и благополучието се смее всеки ден. Охо, чудесно! Да ви кажа, според мен това е тук. На подсказка от картите как да се обичам повече, ето така, да сме настроени на честотата на радостта и щастието. И как беше тук последното, че много ми хареса, пак да ви го кажа, изцелението, любовта и благополучието се смеем всеки ден. Така, осъзнато със сибирска ела, може би искаме от себе си да сме по-осъзнати, това винаги е добър стремеж за нас. Приемам всяка нова глава от моя живот с благодарност и надежда. Може би тук някой счита, че постепенно остарява, защото това масло помага точно да се справим с това чувство. Да приемаме, че живота си върви в неговия ход. Аз знам, че природата на живота е постоянната промяна и я приемам. Аз поддържам духа си, моят е жизнен.
Аз приемам мъдро и леко всяка изминала година от моя живот и съм доволен или доволна от постигнатото от мен. Може би тук не сте доволни нещо от себе си. И един комплимент от картата, да видим и сме готови с това четене. Комплимент. Хайде карти, комплимент за хората, които ни гледат тук. Комплимент. Комплиментът е духовно пробуждане. Имаме потвърждение, че сме духовно пробудени. Или че може някои хора, които гледат сега, да първо да се пробуждат. Всички сме по пътя си. И сме на точното място в момента за всеки от нас. Изключвам ума си и се обръщам към духовното. Много хубаво. Аз съм в хармония с Божественото. Аз използвам молитва всеки път, когато имам нужда от помощ и напътствия. Аз долавям интуитивно онова, което ми е необходимо във всеки момент. Много хубаво масло е сандаловото дърво. Между другото, аз харесвам повече индийското сандалово дърво. Хавайското не ми е толкова любимо. Но действително е чудно масло за третото око. Много хубаво. Някой път преди четенията си слагам на третото око точно такова. Благодаря ви от сърце, че бяхте с мен. Надявам се, че това четене ви хареса. Надявам се, че това четене ви донесе някакви нови осъзнавания. И до следващото четене.